Ало, Бошке! Ало! Чуваш ли, мама? Ко готви днеска, бе? Пача! Пача, ма пача! Ма, сош ти се чуда, ма. Дали бо, дали леща? Ей, Ричард Лига, яра сама ща ти стая топка от там. Черидните ли я в градината ми за мен си остава, а няма къде да рита ти. Е, младеш, ти на кого си внук, бе? О, на Иван Лисицата ли? Ние с него бяхме гаджета едно време. Да го поздравиш, ей! Георги, ти за кори веж, бе? О, някой те ударил ли? Еми, да би мирно стоял, не би чудо видял. Ей, не си слава, пак си губиш времето с този телефон. Аз на твоите години вече работа имах в една краве ферма. Мхм. Ама, Ванче, да си ми виждал очилата, ма. Цял ден не мога намера, ма. Е, иначе пусна да съм.